стъклена тръба, ние можем да направим една заготовка, която се нарича единичен шпиц, и от този единичен шпиц ние можем да изработим и да направим една стъклена сфера. За да работим по-спокойно и по-равномерно, всички тези движения по изтегляне на шпиц, по издухване на стъклена топка се извършват в седмало положение. Сядаме с дясната ръка, намирайки центъра на тази стъклена тръба, захващаме стабилно тръбата, с лявата ръка, с трите пръста отзад и палеца, захващаме тази тънка част. Преди да започнем да изтегляме, с малка абразивна пиличка отваряме тази част, която ще бъде на отвора, през който ние вдухваме въздух, за да можем да издухаме една стъклена топка. В момента поднасяме стъклената тръба в края на този светло-син пламък. И през цялото време се стараем да въртим напред на едно и също място. Много е важно самата стъклена тръба да се нагрява равномерно от всички страни, за да можем да изтеглим една правилна надръжка. В момента, в който се размехне стъклото, извън пламъка започваме бавно и постепенно да изтегляме, докато застине на цяло стъклото. В момента, в който е застигнал, стъклото остава в тази форма, която сме придали, за да затворим тази долната част на този стъклен шпиц. Поставяме под 45 градуса в пламъка. Започваме да въртим с дясната ръка, докато се размехне. След като се размехне, леко обираме стъкломасата и започваме да въртим с лявата ръка. Това в момента, нагрявайки, изтегляме леко, обираме стъкломасата и затваряме долния край на тази тръбичка. За да заглавим, съвсем леко вдухваме въздух и получаваме една заготовка за единичен шпиц, който след това, нагрявайки, ще направим една стъклена топка.